Да ви кажа ли аз какво очаквам? Да, пак? моля. Очаквам да ми дадат да хапна медена питка, но пита от пчелите, но ще видим накрая дали ще го осъществим. Ще се осъществили? Ами ще пробваме да изненада. Ще трябва да видим. Само да изкараме една питка. Здравейте! На къде отивате? Към меда. Към питите. Аз с вас няма да дойда, но ви желая успех. Благодаря, Вълнуваш ли се? Страх ли те? Не ме е страх. После ще те видим, като се върнеш. Да се видим пак. Айде. Успех, айде! Много удобно. Иване, да не се притесни нещо. Що усещаш ли нещо? Също напрежение, ама дали от теб или пчелите не знам. Усещаш само как ги отглеждам като излизат, нали? Значи тук има големи пити. По принцип не се слагат големи, ама тия преработиха меда, който беше останал. Тук ще извадим това. И сега почваш от първите, нали? Да, това е магазинна пита. Тая няма никакво. Еми не, те самата пита не е хубава. И те нищо не трябва. А така тук като има проблем ли е за тях? Лек. Малко. Не е фатално. Я пуши. Ще идват вече. Що ги дразните? Мъчите животинките. Не ги Как ги дразни. успокоява? Те се успокояват и се наязват, смайки стават Сопият. по-трудно. Тук една май умряла. Ами не е готов. Те що са такива черни? Не е готов. Ти какви очаквате? Жълто, черничко, както пчеличката моя, както съм гледал по телевизията. Не, виж сега. Една ми се бие в лицето. За да е готов, до тук трябва да е запечатано, не с тия капаци. А в момента не е. От тая страна са позапечатили. Те са оголили обаче. Не си това гладни. А това запечатаното какво е всъщност сега? Ами това е восъчен капак. Не прави резки движения. Не дай да правиш резки движения. Всъщност тия, които са с капачета, вече това е готово. Да, но самата пита не е готова. Самата пита трябва да е до тук с восъчни капаци, за да може да я въртиме на центрофугата. Медът тук все още не е озрял и няма да стане. Още искате ли? Снима Иван каква пита има. Си знаеш за такива. Ядат От какво си ближиш пръстите? Какво яде? мед. И това как се разтича тук, виж? Даже аз сама ги оплоявах да... Опоени. Я ти видим ръцете. Не знам. Ето, това е моето пъче. Гълтам. Значи извадихме го, разрязахме го. Извадихме го, разрязахме го и сега едно ето, вижте. Вижте колко е дебело. Вижте. Как се разтича само. Айде. Я да те видиме. Я да видим Лора. Лора, кажи нещо. Добре го каза. Ти доволен ли си от меда? Да. И от пчеличките. От пчеличките. Как ти се стори? Много дружелюбно. Може ми стане ако глътна восъка? Ще разбереш Ще разбереш след малко. Скоро, ако умра. Културно хранене. Чисто. Чисто. Харесва ли ти? Много. Какво научи за пчеличките? Или пропусна урок? Чиличките са много работливи. Супер. Нека сега кажи чао. Чао! Въпрос, който бих искала да те попитаме, какво смяташ, че ние
гостите на вашето село, във вашето село Долни Водин, може да научим от нашите домакини от морална гледна точка? Значи вие сте попаднали при хора, които са отраснали с старите ценности. И това, което ще научите от тях е на първо място изконното им трудолюбие. Много трудолюбиви хора. А след това ще видите отношението им помежду им. Нещо, което днес малко се губи. Това уважение, тая обич, тая взаимопомощ. Друго, което може да научите, е малко от чуждия език, който говорят помежду си. Когато искат да си общуват, обаче общувам да е само между тях и двамата. Да обсъдят нещо и така нататък, ама вие няма да им се сърдите, те просто така се свикнат. Какво вие ще им дадете? Ами то зависи от вас какво вие ще им дадете. Те най-много искат внимание, може би сте го усетили това нещо. Искат да си разкажат всичко. Искат да ви почувстват като собствените си внуци, като собствените си деца, които са много далече. Така че вие ще им дадете малко спокойствие, да, и уют. Малко ще ги приближите. Може би към младите им години, не знам. Може и да се преоткрият във вас. Имаме да видим пристанището, което го няма, но все пак обърни да видиш пристанището. Намери ли го? Върви след хората. И появи ли се пристанището? След 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Представете си пристанище. Да. Вей се снима. Това е нашата фотографка, най-добрата. Ай, моята баба е тук. Започвайте да пеете с нашите музикални баби. Добре дошли. На брега високи, простира се нашето родно селце, то къде от края, но всеки го знае, звездният роден наш Долни Водин, то къде от края, то всеки го знае, свидният роден наш Долни Водин. Болестта на Петър Зъл, дири-дири-дири-дири-дири да. Боне винуша гостос, дири-дири-дири-дири-дири да. Боне винуша гостос, дири-дири-дири-дири-дири да. Canal gay com frumos, diri-diri-diri-diri-diri da. Canal gay com frumos, diri-diri-diri-diri-diri da. Canal gay com urât, diri-diri-diri-diri-diri da. Canal gay com urât, diri-diri-diri-diri-diri da. Să sapune din un gât, diri-diri-diri-diri-diri da. Сесерта и от него става най-хубавото вино. Но още по-хубаво е, когато го пиеш с хубав човек,
човек. Виното ти се блъзга приятно по гърлото. Но когато го пиеш с грозен човек, виното ти се засяга в гърлото и не отива на... Ах, мила майко, защо я залюбих? Рана в сърце, мила майко, она ми остави. У неделя, мила мамо, на венчило пойде, а я стоях, мила мамо, настрани от нея. Вдигна очи, погледна ме и сълзи пророни. Кея граба, мила майко, ако е мъжена, кея крадна, мила майко, пак си я взема. Баба Марийке, здравей! Здравей, пиленце! Ти ми подари тази прекрасна черга и преди малко ми казахте, че когато навръзвате, наричате нещо, така ли и какво наричате? Ами ще ти кажа, пиленце, ние когато правиме тези възелчета и завързваме по края, да не се разнищва чергата, завързваме две по две. Едното е момченцето, другото е момиченцето. И когато ги завързваме, пиленце, и правиме възлите, казваме така: така, бабо, да се двамата толкова да се обичате и да се свържете, че никога да не се развържете. Като тези възелчета. Ето така, бабо, наричаме ние, когато завързваме тези възелчета по края на стъпчиците, на тези стъпчици. Никога, бабо, ако си имаш гадженче, обичай го от душа. И го вървите до края на живота. Трупала си страшно много житейски опит и несъмнено си преживяла много неща. И за това искаме да те попитаме според теб, според твоя мироглед, в какво се крие ключа за щастието? За това човек да бъде истински щастлив, независимо от нещата, които се случват около него. Наистина съм щастлив човек, защото на 86 години навърших преди един месец и имам правнуци вече. Имам 3 внуци и 2 правнука. Те ми поддържат сега тяхния начин на живот. Аз съм напуснала селото тук от 14 годишна. Здрасти, баба Спаски. Преди малко на нашата прекрасна седянка, която ми направихте, ти каза няколко броенки, обаче на влашки, не на български. Дали можеш да кажеш сега набързо една и да ни обясниш какво е тяхното значение, кога сте ги употребявали? Давай ти си. Ние като бехме деца, играехме на най-различни игри, най-вече на гоненица и при тези криеница, при тези игри първо се броехме в кръгче, така застанем и започваме. И едната от броениците беше ене, мене, дудо, мене, трея, шара, карамфил, бан, чукалей, мустабей, трандакуца, разболей, кач, камачик. А те са просто думи. Просто думи така се казват. Значи аз и ти. И пак аз, Дудо. Дудо не мога да ви го преведа, защото просто е дума Дудо. Аз, ти и пак аз, и пак ти, нали, при броенето така, в такъв смисъл са.